Казвам се Соня Петрова, управител съм на хотел Преслав в Златни пясъци. Беше ни необходима пречистена вода, която да използваме за различните съоръжения на лоби-бара, кафе-машини, машина за сокове и така нататък. Системата снабдява с пречистена вода, също и целият етаж, на който се намира нивото на кухнята и лоби-бара. Проблемът беше много товарови, който се отлага по уредите, които е необходимо използването им с вода. Това водеше до много често чупене, ремонти, допълнителни разходи от наша страна за ремонти на тези електроуреди. Подменихме почти изцяло уредите в кухнята и на лоби-бара. Това ни накара да потърсим някакъв вариант, който вариант да предотвратим отлагането на толкова много варови по тези уреди. След като вече е изминал един летен сезон, имаме наблюдения реално върху това как работи системата. Изключително сме доволни от резултата. Тази година сме нямали нито веднъж проблем, свързан с отлагането на котлен камък. Готвачите също са с много положителни отзиви. Решихме да се обърнем към Аквафор по препоръка. Доста положителни отзиви има за тях и решихме да им се доверим за изпълнението на този проект. Със сигурност бихме препоръчали Аквафор на други колеги.